Всички сме чували клишето "не слагай всички яйца в една кошница". Обаче какво става, когато яйцата са в различни кошници, но са натоварени на един и същи камион и той вземе, че катастрофира? Аз се казвам Стоян Георгиев, твоят независим личен финансов консултант, и днес ще говорим за диверсификацията на портфейла. Да започнем с това какво е инвестиционният портфейл. Много хора ще кажат, това са всички наши активи и до някъде са прави, но има няколко изключения. Първото изключение е вашето жилище. То е актив, увеличава нетното ви богатство, но не е част от инвестиционния портфейл, тъй като то не е закупено с цел да ви носи доходност, а за да ви подсигури нуждата от подслон. Същата логика важи и за личния автомобил. Стига да не го ползвате да придобивате някакъв доход от него, то си е част от нетното богатство, но не и част от инвестиционния портфейл. Второто изключение е аварийният фонд. Това е твоят буфер, твоята защита, когато излязат непредвидени разходи, да знаеш, че можеш да ги покриеш, или когато загубиш временно своя доход. Но той не се инвестира и неговата цел не е да носи доходност, а просто да те предпазва и да ти дава ликвидност, когато са ти нужни средства. В България има един парадокс. Изключително много хора държат голям процент от средствата си в банка. Когато ги попиташ ти в какво инвестираш, какъв е твой инвестиционен портфейл, те ти казват: всъщност цялото това нещо е много рисково за мен, аз не инвестирам, нямам инвестиционен портфейл. Което всъщност е голяма заблуда, защото това, че не инвестираш в различни финансови инструменти, а държиш всичко в банката, не означава, че нямаш инвестиционен портфейл. Напротив, ти имаш, просто той е 100% инвестиран в банката и държиш всичките си средства в една конкретна валута, което разбира се идва с своите рискове. Да преминем към диверсификацията. Вече знаете, че изключително много българи единствено инвестират в разплащателната си сметка, т.е. държат всичките си пари на едно място. Диверсификацията е точно обратното на това. Оптималното разпределение на всички средства в различни кошници. Но защо се прави? Всъщност целта на диверсификацията е да намали риска, който поемаме с нашия портфейл. От дебелите учебници по икономика и финанси знаем, че винаги риска и доходността вървят в права пропорционалност. Тоест, увеличавайки риска, ние ще увеличим и доходността. Ако намалим риска с диверсификация, логично намаляме и доходността. Да, ама не. Разковничето всъщност е точно в диверсификацията. Но как да диверсифицирам така, че да намаля риска, без да жертвам доходността? Ще ти кажа. Нека да си представим два портфейла. Първият портфейл е недиверсифициран. Състои се само от един актив и от него очакваме да получим 6% доходност на година. А другия портфейл, с който ще го сравняваме, е диверсифициран, така че в него има два актива. Единият актив е с очаквана доходност 3% и другия актив е с очаквана доходност 9%. Приемаме, че са разпределени поравно 50 на 50, съответно средно единия носи 3, другия носи 9, имаме 6% очаквана доходност. Тоест до тук двата портфейла, диверсифициран и недиверсифициран, носят една и съща доходност. По този начин виждате как с диверсификацията ние можем да изравним доходността или да направим така, че да имаме същата доходност, но вече с диверсифициран портфейл, който съответно е и с по-нисък риск. В някои случаи. Но за да свалим риска на нашия портфейл, не може просто да добавим два произволни актива, единия с по-висока доходност, другия с по-ниска, и да си кажем: да, свалихме всъщност риска, понеже взимаме средното на двете доходности. Всъщност това, което ни интересува, е да намерим активи, които са с ниска корелация. Какво означава ниска корелация? Да нямат свързаност при движенията на цената им, когато се движи на борсата. Тоест, ако имаме висока корелация, това означава, че двата актива, които сме избрали, когато расте нагоре единия, другия го следва. И съответно, когато спада цената, другия също го следва и цената спада. Нас ни интересува да имаме активи с възможно най-ниска корелация, за да може, когато единия расте, другия да пада. И обратно, за да може единия да компенсира другия. След като разгледахме основите на диверсификацията, нека видим и нейните форми. Ниво 1. Диверсификация по класове активи. Това означава да добавим в портфейла си активи, които са от различен клас инвестиции. Например, акции, облигации, злато, суровини,
Всички тези биват различен клас активи и съответно помагат за диверсификацията на нашия портфейл. Ниво 2. Форма на актива. Актива може да бъде, например, пари, но формата може да бъде кеш, физически, или дигитални пари, парите в разплащателна сметка, както са в банка. Или актива може да бъде злато, ние може да закупим физическо злато от дилър, или съответно ETF или така нареченото финансово злато. Отново, актива се представя по един и същи начин, следи цената на златото, но е под различна форма. Това отново е вид диверсификация. Ниво 3. Локация. Ако вземем за пример недвижимите имоти като клас активи, в които може да инвестираме, начинът да диверсифицираме на ниво локация е като не си купим недвижими имоти в един единствен град или в един единствен квартал, което е свръхконцентрация, а по-скоро разпределим имотите в различни градове. По-големите инвеститори, разбира се, могат да диверсифицират и в няколко държави, а дори и в няколко континента. Ниво 4. Индустрия. Най-често това засяга инвестирането в акции, но ако се концентрираме изключително много, например в технологичния сектор, това отново не е добра практика за диверсификацията. Трябва да имаме от различни сектори и това отново е още една форма на диверсификация. Нека дам един бърз пример. Ако инвестираме в акции на технологични компании и искаме да инвестираме в корпоративни облигации, добра идея е корпоративните облигации да не са на компании, които са от технологичния сектор. Така комбинираме две нива или две форми на диверсификация. Ниво 1, което е класове активи, и ниво 4, което е индустрия. И последното ниво 5 на диверсификация, то се отнася до самата единица. Тоест, ако държим средствата си в банка, някаква част от тях, което разбира се е разумно, нека не бъде в една и съща банка, а нека бъдат разпределени в няколко. Или ако инвестираме целия си портфейл през един инвестиционен посредник, може да помислим и за това да направим втори акаунт на друго място, който разбира се ще бъде с по-малък размер, но пак помага за диверсификацията в случай на някакви проблеми с конкретната институция, било то банка или инвестиционен посредник. След като вече знаем добре основите на диверсификацията, нека да разгледаме някои от най-често срещаните грешки. Безспорно най-често срещаната грешка при диверсификацията е така нареченото препокриване или overlap. Това е когато купим два актива, единия, който се съдържа в другия и обратното. Давам веднага пример. Инвестираме в S&P 500, който съдържа 500-те най-големи компании в щатите, и отделно част от портфейла инвестираме в Amazon. Това е типичен пример за overlap. Amazon като компания се съдържа в S&P 500 индекса, т.е. ние инвестирайки първоначално в него, вече имаме Amazon. Излишно е да купуваме отново още от също. Втората най-често срещана грешка е прекаленото раздробяване. Когато имаме малко средства за инвестиране, искам да си купим от всичко. Тоест, купуваме си по един дял най-често от най-различни инвестиции, така нашия портфейл се състои от 5, 10, 15 или дори в някои случаи повече инструменти, като по този начин си мислим, че сме правилно диверсифицирали, а всъщност ние плащаме изключително много за такси, за да си закупим отделните инструменти, и ако в дългосрочен план трябва ежемесечно да инвестираме, това просто няма да ни е изгодно. И последната грешка, за която искам да говоря, е така наречената илюзорна диверсификация. Това е когато инвеститорите не проверят корелацията на своите активи и всъщност се окаже, че си купят активи с висока корелация. Типичен пример е закупуването на акции на технологични компании, например Apple, Microsoft, Google и така нататък, и също съответно комбинирайки това в портфела с криптовалути, най-често биткоин. Мислим си, че сме диверсифицирани, защото да, това са различни класове активи, но всъщност те са с изключително висока корелация. Когато едните вървят нагоре, другия актив съответно следва. Когато тръгнат да се сриват, отново биткоина пада надолу. Причината е, че защото тяхното представяне зависи изключително много от факторът ликвидност на пазарите. Диверсификацията е отборна игра. Всичките ви активи трябва да си помагат и да бъдат в един комплект, за да постигнат желаната доходност и съответно желаното ниво на риск, което искате да поемете. Ако някой от тях е с прекалено голяма концентрация или с прекалено голям дял, то вашия портфейл няма да бъде оптимален. Ако информацията ти беше полезна, подкрепи канала с един лайк и се абонирай за следващите стъпки към твоята финансова стабилност.
А ако си готов да спрем с теорията и да създадем твой личен финансов план, очаквам те за консултация. Линкът е в описанието.